Ще участваш ли в влога ни? Защото може да го лапнеш. Кажи честито рожден ден, Алинка! Много хубав подарък! И така, същинската част на нашите приготовления за рождения ден на Алина започват. Искам само... Тъй като най-вероятно... Може ли да спреш да крещиш? Добре, тъй като най-вероятно няма да ми остане време да ви покажа. Искам да ви покажа с какви роклички ще са децата, с ето тези, които са им от кръщенето, само съм забравила да ми взема коланчетата. Но ще го преживеем. Рокличките са от, да, от Christian Fashion. Сега ще ви покажа и аз какво ще се облека. Тази е твоята, другата е на Алинка. Всъщност. Като се облека, ще ви го покажа, защото ще съм с ето тази дълга рокля, но съм я обърнала наобратно. Не знайно защо. Ето такъв десен е. Ето така изглежда. Между другото, децата успяха да се наспят. Ще съм с дълга рокля и с ето тези кецове, които ви показах в предното видео с находки от Fashion Days. Иванка, защо се съблякла гола и какво ми прави ето тази четка на земята? Ами, приятелчета, това е в общи линии. Започваме приготовленията. Да се обличам, да се гримирам, да си оправя косата и ще се включа от рождения ден. Украсата е готова. Няма да я правя аз, между другото. Тортата е там, масите са готови и чакат само ние да отидем. Моля те, не ми пипай крема, ако обичаш. Между другото, взех я този крем тук от един магазин, защото моя свърши такъв боди бътър и не е лош. Малко е мазничък и си става горещо от него, но това имаше долу в магазина. Ама малка, сеща? Да. Ама нека твоята. Добре, твоята не ми харесва. Ама не мърдай. И да оформя малко. Не мърдай. Много е голямо тук. Да, това е право. После да правите със семи всичките багажи, да бе ден с плата. Май е доста голямо това. Не искам, чакай. А да не ми четката? Това твоето ли? Каква трябва да изтрия? Веднага. Хора, аз май ще трябва да се оправам. Първо ще го изтрия. Със къде има салфетки? Така. Взимаме. Така. Ало.
Ето го и моя аутфит. Това не е моя аутфит. Сега да се обличам, хора. Не, искам само да ви покажа за Бел как я спретнахме. Прическа, грим. Стоп, мадам, ти видя да сега след че излезе. Добре, приятелчета, както видяхте, напрежението започна. Не, между другото, всичко е нормално. Аз съм готова, облечена съм с една дълга рокля и с кецовете, които ви показах. Само че имам да си удрежа така една панделка на стена, че се показва. И сме готови, като по чудо, на време. Така че отиваме към ресторанта и продължавайте да гледате, защото съм сигурна, че видеото ще ви хареса. Така, пристигнахме в ресторант Мелса. Сега вече можеш да го кажеш. Страхотен вкус, уникално. Най-заклечени ми фенове. Всичко е с домашен вкус. Истински. Часът е 8:30 май. Аха, 9. Ми аз го чувствам като се едно е 5. И отиваме. Мека постоянно. Да. Караме джет. Не знам дали има по-лоджи от нас. Майката ни може да не го качим на джета. Майка ще го загуби ти гютера. За хората, които не знаят гютера, какво значи? Той няма се отдавя, брат. Той ще падне и ще чака да го вземем. По принцип да, ма ти като дигнеш така скоро с джета и падне, то става асфалт. Напрочно му се щупат кукалите. И жилетка? А това е майка. Няма жилетка, милетка, нищо не може да се спаси от падане. Back in my bag, yo. Conscious, ISO, Dumb. Back in my bag and I gotta brag, I do this shit for real. When we was down and we had nothing, we had to share a meal. We put the shit in overdrive with no steering wheel. Shorty throw that thing back in a pair of heels. Yeah, and she be riding on that thing like a Ferris wheel. Yeah, I love them dark skin, brown skin, caramel. You know I had to bring it to the hood like she carries it. But when she keep on turning head, cause when she woke that thing jiggle. Back to back on them like we Huey and we Riley. This that back in my back flow, we back again so highly. This that back in my back flow, we back to change the climate. This that back in my back flow, we bring the force like Tommy. Back in my back flow. Back in my, yeah, yeah, back in my bag, yeah. I'm back in my, yeah, yeah, I'm back in my bag, yeah. I'm back in my, this is my, back in my back flow. Back again, yeah, we keep on stacking and we're slipping in. Everything you think, she got me feeling like I'm living. Life is made to move.
Айде. Не, чакай малко е, чакай да съм на места. Ти в много гадна поза наснимаш. Така, добре ли? Още един го бием много път, че... Уж го държа. Един по после... Идва календа и мръката. Няма проблем. Какво ще правим сега, Джеко? Нещо, ще зарежда. На колко стинки? Колко пари сега бензина, между другото? Той избях. Искам да видиш браво си. Трябва ги снимам. Може да държиш тога? Е така, настрани. Не това да държиш, джепът да държиш. Е, тук е за това сега. Е, баше ли? Догоре. Догоре, да. Искаш да седна и тук да го държа? Да седна тук на това, на кея да го държа? Да, просто да снимам. Искаме тия двете лодки. Е, така само сложи краката. Да го сгубим. Ева по-насам. Парим да там, ето ръчка. Е, тая ръчка, ако искаш там. Има къде го държиш. Той има там краница, но... Ще пак. Това е побойна там. Да? Миша, как си? Добре. Имаш ли търпение да се качиш на джета? О, не. Аз ще пропусна. Може да гледате нейното видео от почивката ни на морето. Да. В нейния YouTube. Да, нейния YouTube канал. Който. Не, не, трябва, трябва. Може да пишете в коментарите дали искате тя да качи видеото. Тоест, трябва да пишете да, давай, качвай. Не, не, пишете не. Трябва тая. Слава. Да. Садката е стара вече. Доволни ли сте от преживяването? Преживяването е... Твоето, да. Много на ниво. Може... Не мога да се качвам горе аз. Не мога на мен се... прякора ми, знаеш ли кой е? Какой? Робинзон Крузо. Къде се изгуби? Макар е сега трябва да според вас. Да пиша момчето, че това е с пари днеска. Изгуби се. Къде да тръгам те, чак да ме навам? Ева, най-много съм на кич. Да. Скъса съм. Почина 2-3 часа. Не. Майки похърка, поспа. Ви покарахте. Карахме. А, така, Чико. Е, те са башка. А сега на къде? Сега към Мелса, Морска гара. Сериозно? Разбира се, ми е години, наблизко е. Ще и това е по-близо, колкото да има делфина. Има мокри кърпи, много са отпусни. Те са в море. С аромат на нас. И са нейни тежки. Аз ще си ги хапна. Между другото, Алинка, знаеш как е да има мокри кърпи? С какво аромат са, бе? Гири, реши да учим постоянно Алинка и Ланка. Това са твоите пари, да. Дай хубаво. И така, скъпи приятели, нашето приключение с джетове приключи. Няма да ти я прибера. Сега отиваме да хапнем. Ай, Чико, чао! И да се забавляваме. Ай, Миш. Маля, много съм рошала. Много съм почервеняла обаче аз. Много съм рошала. Мухата цеци. Чао! Къде бе? Довиждане! Между другото и тая врата е отворена. Да. Това няма да е отключена. Отключена е. Само къде ти изкачваме тя стълба. Нищо малко спорт. И така, приятели, според всички. Ето. Ей, сега ще ви покажа къде бях. Ей, сега ще ви покажа къде бях и се филмирах, че горивото на джета е свършило и не се върнах и всички си помислиха, че съм се изгубила. Аз бях почти до Несебър. Отидох да се разходя и джета изписа, че няма гориво. След като спрях, намерих се един човек с една лодка да му поискам телефона да се свържа с някой. Никой не ми вдигна, постоях се там и най-накрая дойдоха да ме приберат. Съпруга ми и ето тази малка. Полека само да не паднеш, тогава вече няма кой да прибере тук на камерите. Не.
И така, време е за обяд. На ресторант Мелса. Влогър срещу влогър. Там че аз съм на няколко нива с камерата. Не, с камерата. Рибена чорба. Крем супа. Може ли само да снимам тениската? До лицето няма да обхваща. Не, защото съм мъсен. Погледни ме. Не, само логото. Добре, айде. Ресторант Мелса. Знаете ли кой е Мелса между другото? Старото име не се върна. Първото. Така е ли? Всеки ден откриват на фото. Ай, тук отпред има... Тук отпред има археологически разкопки. Така ли? Да, сега ще бъдем на фото. Дай тук на гол, давай. Уникално.